Здравейте хора! Това ще е последният клип за тази година. В този клип ще видите най-хубавите моменти, които се случиха през тази изминала година. Се надявам да ви харесат, понеже ги подбирах. Прегледах всичките си клипа и избрах най-интересните моменти, най-смешните. За тази година се срещнах с много от вас, само 5-6 човек. Правихме близо почти 500 абоната, 70 000 гледания общо. И за тази година имаме 60 клипа, общо 60 клипа. Направих статистика, мога да видите. И престанете да ми пишете. Добре, друго, което искам да кажа, 2015 съм успях да осъществя всички проекти, които си бях почнах да заснемам. За първото, което се сещаме е филма, който почнахме в декември 2014. Една година по-късно още не е готов. Надявам лятото на 2016 да бъде тип-топ, готов. Другото, което не успях да довърша е поредицата си европейска пътешествие в Европа. Това се отнася за канала ми Пенко Супертрамп. Сега мисля, че бях да снимаме клипа само в Турция и Италия и от още няколко града, но не успяхме да довършим цялата поредица, което малко ме е яко, но 2016 ще бъде готова вече. Другото, което искам да кажа е, че бях създал няколко цели, които мога да видите в клипа ми 2015 какво ни очаква. Следващия клип, който ще видите, да видите в клипа какво ни очаква, 2015 какво ни очаква. Следващия клип, който ще видите, дали съм успял да ги постигна. Следващия клип, който ще видите също от мен, ще бъде новите цели, които ще си задавам. Надявам се този път да ги осъществя. Добре, това беше. Надявам се клипа да ви хареса. И сега следват най-хубавите моменти на Пенкости, Бързашки ТВ и Пенко Бързашки в YouTube през 2015. Let's go! Какво че? На тебе разлик. Боже ми! Кота бък! Знам, ще разберем след малко. Сменям името си в YouTube. О, да, бейбе. Деца мъчих стоп. Значи направих интро за 7 часа го направих. И ми хареса. Сега ще видите старото ми интро. Здравейте! Значи, историята така, че запознах, беше много интересна. Тя ми писа да скаже. Както знаете, интернет всеки ден измислят най-големи простоти от сорта. Но вас може азбука Чарли. Чарли. Дами и господа, добре дошли в игрите късната. Днес ще разберем кой ще оцелее и кой не. Успя се второто тенче, но през на по-надичайно. Напред сме Джон Сина!
са мокри. Не, те улети. И за спорта ми е пустата. Игра сме готов. Нека да видим какво ще направи. Давай! Смъртта. Те на мокри нещо от сорта ще видим. Победителя ще опъщаме Изоспорт и бисквити Чоко. Кенчо! Специални поздрави за Стоян Димитров. Здравей хора, аз съм Пенски. Това е. Нищо. Да. Здравейте. Добър ден. Приятно ми е. Приятно ми е. Идвайте!
Всеки от вас определено е ходил на зелени. Ако не е ходил на зелени, но казваме първо. Той ви е харесал, много харесате. Да го коментирате. Да, този клип взе доста време, доста труд като обработка може би. И до скоро! О, да, чао!